Здравейте, приятели! Днес ще ви прочета книжката за работната мецана от Леда Милева. Станала рано зарана нашата мецана. Съчки в гората събрала, огън висок си наклала. Та да направи чорбица, меца на своите дечица. Сипала бобец и ето, скоро запяло котлето. Литнала пара нагоре, меца сама си говори. Сложих солта и пипера, само къде да намеря. Стръкченце две мелодия, гозба да видите вие. Сетих се, кума Лисана е домакиня прибрана. Всички в гората я знаем, чакай да взема назаем. Меца с пантофи обута тръгнала тъй за минута. Бързо додето е време, стрък мелодийка да вземе. Нека играят децата, чудо ще стане чорбата. Бързала Меца, но спряла, сивото зайче видяла. Жив ли си, здрав ли си, братко? Тя заприказвала сладко. Хапваш ли честичко зеле? Час или два отлетели. Че ме заю за лиса, бързам отивам при лиса. Тръгнала Меца от тука, чула кълвача да чука. Слушай, другари, от вчера мислех си да те намеря. Чукаш от тъмно в гората, рано ми будиш децата. Ето и ти ме за лиса, бързам отивам при лиса. А пък мечетата трички дълго играли самички. Ходили те на разходка, пуснали дървена лодка, бистрото бързо поточе, що през гората клокоче. Обедно слънце припекло, тихо най-малкото рекло. Време за ядене стана, няма я мама мецана. Няма ни крушка, ни дренка. Ох, да полегнем на сянка. Меца в той време попладне спряла две сврачета гладни. Крясък дочувах тъдява. Вие ли вдигахте врява? Да ви попитам и още. Спахте ли бурята с нощи? После решила да мине Меца край свои роднини. Първо се спряла при Ешко. Чух, че настинал си тежко. Имал си кашлица хрема. Чуй, аспирини да вземаш. Чай си свари от тинтява. Топъл го пи да те сгрява. Утре, че ме Ешко за лиса, с Богом отивам при лиса. Спряла се Меца за малко и при кумеца си жалко, пак ти са драли кожуха. Приказки разни се чуха. Уж си се мъкнал в кошара, а те натупал в чаря. Че ме вълчо за лиса, с Богом отивам при лиса. Чук-чук! А в тази хралупа лешници кой ли си трупа? Ти ли си тук рунтавелке? Ти ли си тук хубавелке? Трупай, събирай да има, скоро ще дойде и зима. Ах, че ме сестро за лиса, с Богом отивам при лиса. Тук-там мецана поспряла, месечинка изгряла, светнали ясни звездици, млъкнали горските птици. Бре, що ли става чорбата? Как ли са гладни децата? Може без трък мелодия, чакай назад да завия. Хукнала Меца веднага.
хукнала Меца да бяга. В тъмното потна се връща, спира пред своята къща. Гледа извряла чорбата, гладни заспали децата. Пустата Меца Мецана стана за смях из Балкана. И приказката ни свърши. Чао, чао, до нови срещи!